Настъпи момента за черен петък в кальяното. Само веднъж в годината за една седмица от 24 до 30 ноември всички продукти на сайта на kalianto.com ще бъдат с намаление до минус 40%. Искаме повече хора да усетят разликата. За тези от вас, които не ни познават, Kalianto създаваме професионална, умна козметика, без парабени, без сулфати и без компромиси, мултифункционални продукти, които съкращават рутината до 2-3 стъпки с фокус освен върху красотата и върху здравето. За всички дами, които очакват с нетърпение намалението на уникалното ни масло от склалан, което освен за скалп е истински еликсир за кожата на лицето. И уникалната серия за косопад с прокапил, която наистина дава уникални резултати. И която доскоро беше тотално изчерпана. Изключително сме щастливи, че точно за черния петък ще успеем да зарадваме всички тези от вас, които я чакат с нетърпение. От 24 до 30 ноември може да се запознаете с нашите продукти или да закупите любимите си от тях на много по-изгодна цена. Последвайте линка под това видео и очакваме ви на kalianto.com.